Остава хора на тук Хеви 12 и ще играем, ще правим една поредица на Майнкрафт оцеляване, но сега той казва, ела тук с брадата. Така добре. И сега сме корабокръшенци, които се търсят остров, където да се построят къща. Той вика, че поредица се казва корабокръшенци, вижте го Хеви. Много е зад мен, вижте го. Тай, ако нека да се разбиеш то. Като телевизор съм. Вижте морето. О, съндъци. Къде сме? Съндъци в морето, виж. Ама съндъци в... Да, привейте тия да ги бара. Добре. Трябва да се разбием някой остров. Аз му чупих неговата. Аре, ето, карай по-бързо. Моята откъде го. Хора, остров! Това може... Така. И... Нищо, поне ще взема дървото за крафтинг тейбъл. О, имам 6 дърво. Така. Да, има някой. Нищо ни прилети в неговата къща. Като гледам. Опа, да се махна от тук с тия ресове, няма скоро. Има остров, айде да преплуваме до него. Хора, ще се върнем, когато стигнем остров. Добре, хора, върнахме се, стигнахме до един остров, търсиме начин, място, където няма никой да живее и заселим. Телепорт ни се намерих идеалното място. Аре, ето виж, тук няма никой. Къде е горичка, бе? Чакай да си включа малко повече тия чънкове. Или дистанция, не знам. Да, включих си чънковете на 7 там, не знам. И сега има горичка. Първата бехме корабокръшенци. Как ще загубим този клип всъщност? Окей, му стане енчантната брадвичка. Подвежда. Подвежда с въпрос. Аре, тук е идеално. Аре, тук че там има още една къща. Тук тък му си има езерце. Аре, ще живеем там в тревата, защото много мразя такива. Там ще живеем, просто ще имаме тук за дърво, айде. Връщай там. Ти копай дърво, ще хода. Също ще ми дай малко дърво, колкото имаш. Я ми дай малко дърво, колкото имаш. Добре, дай да ми още. Копай. Добре не се тая. Я падай, философ. Ще го взема. Дай му вече. Добре. Ама дай дървото, ре. Който имаш си. Ами ти ми даваш, няма да правя на мангалска къща от всеки дърво. Добре, айде става. Отивам там, да си сетна холма. О, наблизо им. Да, ще правя каквото си искам. Аз съм шеф. Не бе, почвам къщата, няма никакво дърво. Къщата ще бъде... От кое дърво има повече това добре. Значи почваме така. Ще бъде. Ама ти не си хайдути. Той иска да е горски човек. Ама двете ще... Ама ти си дървосекател така, нали знаеш, че редиш на природата. Вау! Наистина загрижен за своята професия. Виждам. Без 2-3 хиляди дървета. Къща ни ще е малко, да знаеш. Защото ти не си добър да... Не съм си го мислил.
Хеви 12 не може да играе. Не. Окей, бро. Браво ти. Значи ще го направим така на 4 високо, ако не стигне дървото. Което мисля, че няма. Я наберил точно от това, къде се преработи, къде става оранжево. Ето ти било тук и стартера. Също и знаеш, че аз имам пари, може да ходя да купя. Но това... Добре, айде. Айде, тогава ще го направя с това малко. Ето хора, ще бъде малко и като се върна да направя къде. И така хора, върнахме се. Аз, както Хиви обеща, си запазим само по едно нещо, защото ние почваме много оцеляване. И аз избрах това да бъде моя меч, който е фул. И сега ще ходим да бием малко скелети зомбите и да търсим овце. Трябва да намерим овце. Ще се върна, когато намерим овце и направим. Всъщност не. Ще потърсим малко по-после. Направо ще търси по-дълго време, защото не може цял клип да търсим едни овце. Хеви стои къщата. Тук има някаква резиденция. Хората се върнаха с малко. И така хора, върнахме се, намерихме вълна. Къде е дървото? Къде е малко да направя легла? И си го... Къде си го служим? Окей, чакайте хора, се върна с малко. Остава хора, върнахме се, както видите сме завършили къщата. Горе-долу къщата се получи. Сега ще ви покажа само тук да направя една портичка, че отвън се направих много кратка. Как се правеше портичка, съм забрал. Така. Добре, ето една портичка си направихме. Само да оставим дървото, което не ни трябва и да поставим портичката. Така. Ето вижте, вече си имаме мина. Ето Хеви довършва къщата. Видите? Се получава много добре. Да, опитваме се да... Какво се опитвам? Абе, ето това направи шарес, айде крайно време. Така. Знаете това да прави шарес, аз влизам. Човек ще питам хората. Как се прави? Ето ти мотика. Всичко съм ти подготвил аз. Как се прави рез? Ето, има такова ларп рез. Аз ще да видя така. Аз ти казвам, ти го прави, чули? Напри си нова. Като си направиш, аз ти казвам като се прави рез. Ще се върна като Хеви се оправиш, ще много бавно. Да, рез, сет, атлетико тръстете, обяснявам как да ме добави. Ето видите как вече той направи рез, само дето мога да отварям портичките. То на всеки рез е така, но не мога да отварям често, ето вижте. Нито печката, нито крафтинг тейбъла. Така. Само чакам да ме добави в... Да, просто едно от това. Що дава смето? Тим Хеви. Окей, чай се съм шо къща. Сега вече става. И ти си прасна велик. Така. Ми да аз тъкмо. Ще и така. Добре. Хора, надявам се клипа ви е харесал. Това беше всичко от мен и Хеви. Ще правим такава поредица да оцелявам аз и той. Само дето Хеви му казах да довърши покрива, той не е. Дали ще ви довършим после. Аз бях Алекс, с мен беше Хеви. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се. И чао от Хеви. Чао.